Здравейте! Днес ще засегнем темата за турските сериали. Плоцлих? Най-странното при тях е, че всеки един момент трябва да бъде драматизиран. Дори когато главният герой просто се качва в колата си, трябва да бъде направено толкова драматично, че да се разплачеш. Ало, спечелил съм 1 милион от тотото. Второто нещо, което се среща при турските сериали е темата за невъзможната любов. Ферхунде, обичам те. Но аз съм ти майка! Не! Също така винаги трябва да има зла бабка, която да прецаква всички. Да, така. Хубаво, да. О, чакай малко. Бабо, Шехерезада я няма от няколко дни. Не мога да я намеря. Сигурно е избягала мастията мръсна. Зарежи я, намери си друга. Добре. Да зарових трупа в двора, сега какво да правя? Да се отърва от оръжието. Добре, а след това? Аха, хубаво. Мастия мръсна. И естествено мустака. Той винаги е на мода. О, много ти е голям! Да, така е. И накрая финала. Няма турски сериал, който да завършва с хепи енд. Да, задължително. Някой трябва да умре. И тогава започваш да плачеш, не защото ти е мъчно, а защото 2 месеца се чака главните герои да правят секс, а накрая един от тях просто е пукнал. Плоцлих? И за край, ние нямаме нищо против турските сериали. Все пак секс има вкус. Както педофилите, некрофилите, зоофилите и торнито. Между клипче! И не забравяйте да се абонирате за нас в vlogbox.bg, Да харесате нашата Facebook страница нашият YouTube профил и да ни следвате в Twitter.